както знаете, притежават доста хора по света. Това не е чак толкова важно. Преподавател съм в три университета, Натрис Кръстос Сарафов, Пловдивски университет и Карнеги Мелон, Съединените щати. Преподавам иначе от време на време и в други университети по света. Работил съм на 4 континента, без Австралия и Океания. И моята задача днес е да обърна внимание на това, каква е моята мисия в живота. Моята мисия, за щастие, е известна, тъй като от детската си възраст така се е случило, че съм бил в семейство на учители. Те са обърнали сериозно внимание на моята подготовка. От 4 годишен започнах да чета, да пиша, да смятам. Започнах да играя шах, да пиша на машината на дядо си. Имах една братовчетка до мен, която правеше същото и така в състезание един с друг. Вече на 6 годинки тръгнах на училище, преди да върша даже 6 години. И така започна моя живот. Отрано моите баба и дядо и родители, разбира се, усетиха моите предразположения, желания, интереси и развиха именно тях. И затова днес съм вече на 62 години. Представете си, че 58 години съм правил само това. Аз съм убеден до тук, освен ако нещо не се промени в живота ми кардинално, че това е моята мисия и аз се изпълнявам все по-добре и по-добре. Самата думичка мисия идва от латинската дума мисион, което означава липса. Това е една липса, която аз съм роден за да задоволя. Това е моето единствено място в Вселената. Няма друг човек, който може да задоволи тази липса така добре, както мен. Аз съм създаден именно за това. Цялата генетика, всичко това, което е вложено в мен от едно бебе до последните дихания на този свят, те са по някакъв начин кодирани в мен. Най-малкото от гледна точка на физиката, аз съм най-добър материал за точно определена задача. Преди два дни излезе едно списание, поредния брой, Артизанин, в което има интервю с мен. Малко нескромно звучи, но както и да е. Там бях запитан каква е разликата между Азия и Европа. Европа представлява един от най- лесно топимите метали. Всичко се променя при нас. Представете си, че това е метал, който се топи само на 230 градуса температура. Това е калая. Волфрам е метал, който се топи на най-високата точка на топене, над 3400 градуса. В Азия нещата трудно се променят, тъй като там мисията на човека е известна с неговото раждане. Едно дете е родено, то се ражда с определена мисия, тя може да бъде разбрана по много начини. На първо място астрологичен, нумерологичен, в коя каста се ражда, в кое семейство се ражда, какъв може да бъде неговия път. За щастие, техните прогнози се оказват в повече от 90% верни. Малките изключения само потвърждават правилото. Едно от тези изключения е Мохандас Ганди, наречен още приживе Махатма Ганди или Велика душа, превод от санскрит. И този човек е доказал, че бидейки от една от най-низките касти в Индия, може да постигне нещо голямо. Той е заложен обаче от начина на образование, който му е даден от дете. Той винаги се е стремял, това е дадено от неговите родители и е насочено, виждайки неговите способности, да постигне повече, отколкото своите братя и сестри. Ти можеш повече, това са трите думи, които е чувал той през цялото си детство. Ако мислите, че това няма отношение към мисията, както се казва, дълбоко се лъжете, тъй като поощрението е най-добрият начин за разгарянето на желанието. Представете си, че желанието в едно дете е искрата, която забелязваме в очите му, когато гледа, да речем, куклен театър, или когато слуша музика, или когато гледа полицай, как ръководи движението. Той казва, искам да бъда полицай. Може да бъде съвсем кратък миг, след това да се разсея неговото внимание. Но ние, неговите родители или близки, сме длъжни да проверим това.
и да решим то става ли за това или не. Дали това не е просто едно фриволно желание в момента или, както се казва, детска мода. Желание просто да подражаваме някого или да бъда така облечен или с тези обувки. Или защото съм чувал или виждал, или моите приятели в училище мислят така. Тъй като ние вече сме хора на години над 23-4 и нагоре, твърде късно е да се възпитаваме като деца и да се питаме себе си тепърва, коя е искрата в мен. Но е важно за хора, които все още не са открили това, или ние сме това, е и наши близки, как да им помогнем, как да открият искрата в себе си, или ако някой от нас не си е точно на мястото и се чувства некомфортно, неудобно, там където е той. По една или по друга причина, тя може да бъде материална, душевна, духовна. Класифицирайки така най-грубо на три нива нашето отношение към нещата, които вършим. Тази липса, която ние ще запълним, това е и липсата, която чувстваме в нашия живот. Представете си, че това е един бумеранг. Ние казваме, да, ние служим на другите и чрез това служим на себе си. Какво усещаме, че липсва в нашия живот? Ние трябва да се отговорим и на този въпрос. Не само какво липсва на другите и с какво бих помогнал на другите, а с какво бих помогнал и на себе си. Защото когато аз дам максимум от себе си, и другите ще получат максимум от моите възможности. И затова ние разделяме проблема с мисията на две части. Мисия и общо благо. Моята мисия трябва да решава нещо свързано с общото благо. За нещастие, никъде в философията няма точно определение на думата общо благо. Общото благо за Хитлер е било това, което е важно за неговата нация. Другите нации да си правят сметката. Жалко е, че не сте се родили германци и арийци. Това общо благо дълги години е господствало в Германия и е давало прекрасни резултати. Погледнато от гледна точка на германците. Без оглед на цената. Разбира се, това не може да бъде формулирано като общо благо, дори от най-простата пацифистка гледна точка. Тоест, миротворческа, казано на български. Когато ние погледнем глобално, всеки един от нас в тази зала не е необходимо да напусне залата напред с краката. Твърде рано е и няма защо да се случва това. Не е нужно това да действа, да коства живота на който да било от нас. Самият Достоевски казва, аз не давам пупната пара за която и да е идея, която би коствала живота дори на едно новородено дете. Тоест тази идея, тя няма да бъде обвързана с общото благо. Най-простата дефиниция за общо благо, която аз съм срещал по дебелите книжки, е тази, която е дадена от ведическата литература преди около 4500 години. Това е времето на Упанишадите. Това е дравидски текстове, преди още да почна борбата между арии и дравиди. Дравидските текстове се казва, че общото благо, там е наречено с друга дума, но това се има предвид в свободния превод, е това, което не засяга правото на никой друг. Това е просто определение и мисля, че е достатъчно изчерпателно. Ако аз с моето право да пуша, отнемам правото да не пушат на всички останали, това не може да бъде нещо, което да е общо благо. То е благо само за мен. Ако една групировка, която ни управлява, гледа само собственото благо, а за общото благо не хае и подхвърля трици, а тя прибира житото, естествено, че тази групировка неправилно управлява другите. Още от времето на Платон, в неговия капитален труд, държавата, се казва, че държавата е инструмент за потискане на мнозинството от малцинството. Нищо не се е променило тогава. Тоест, днешните държави са точно такива. Те са държави, в които само казваме думата демокрация, колкото да за парламент. Аз мисля, че няма нито един противник на тази идея, тъй като вие знаете, че типична популистка сентенция е това да кажем, че демокрацията се състои в това, че гласа на президента
е равен на гласа на най-бедния човек. Но какво променя това? Си отново и отново Марк Твен, който казва, че ако изборите променяха нещо, отдавна щяха да ги забранят. Така че това е настоящото ниво на демокрация. Връщаме се обратно към общото благо. Моята мисия трябва да бъде така създадена, че тя да води до общо благо, което означава не нарушаване на територията на другите хора. Какво се случва с проблема с конкуренцията и състезанието, на което също е основан света? Още деца ние заставаме на една стартова линия по физическо възпитание и ни карат да бягаме, да видим кой ще излезе пръв. Първите биват награждавани, дават им се грамоти, похвалват ги, получават по-високи оценки по всички други дисциплини или предмети, както да ги наречем. И това състезание ние го наричаме благородно. Ние не можем да схванем къде е границата между благородното съревнование и нарушаване на принципите на общото благо, така както се опитам да го дефинирам пред вас. В будизма има интересна максима. Ние никога не може да кажем кога ръката е умрук и кога е отворена длан. В кой момент престава да бъде отворена и в кой момент престава да бъде затворена. Представете си го това. Тоест тези неща са категории, които ние не можем да опитваме. Те са релативни или променливи категории. Връщайки се отново към общото благо, може да кажем така. Ние трябва да открием някаква липса. Нещо, което липса на хората, което ще направи хората по-спокойни, по-смислени, по-добри, по-културни, по-човечни, по-човечни и по-човеци. Ако открием такава липса, тази липса трябва да видим дали тя е липсата, която ние можем да задоволим. Този подход ни е наричан отвън навътре, от липсата към моите възможности. Обратният подход също е интересен. Аз имам такива и такива възможности. Каква липса мога да задоволя със своите възможности? Кои от липсите, които има съвременното общество, съвременните хора, дори в моето семейство, тъй като ние сме най-малкото общество, или между моите приятели, между моите колеги, между моите роднини, в моя квартал, в моя град, в моята държава, на моята планета, аз мога да задоволя, защото космосът е твърде голям. Нашата планета е една малка точица между милиарди и милиарди звезди, т.е. Слънца и множество други планети. Истинали вече Слънца. Тези два подхода са еднакво интересни и еднакво прости за реализация. И ако вие имате някакви колебания или виждате колебания на ваши приятели, просто трябва да ги посъветвате. Тръгни по този път, напиши кои са липсите в съвременното общество и виж кои от тях ти можеш да задоволиш. Или обратното, какви качества имам аз и какви липси бих могъл да задоволя с тези качества. Ето два, вътрешен и външен подход, така наречен най-общо. Има четири основни правила, които мъдрите хора са поставили като жалони по пътя към определението на мисията. Първото нещо е, че изпълнявайки моята мисия, аз запълвам перфектно пространството между мен и последната част от моя живот. Това, когато съм в състояние на старост, аз вече почти няма да мога да изпълнявам своята мисия. А някои хора успяват и до самата си смърт да изпълняват своята мисия. Тоест, какви действия да предприема, какво мога да правя от сега, от този момент нататък, така че да изпълня цялата своя мисия. Ако аз не успея да запълня това време правилно, аз ще се чувствам ограбен. Ако някой е проследил нещата, които съм публикувал във Фейсбук, аз публикувах две така куриозни автобиографии, имена. Едното, оф, така ли трябваше да бъде всичко или така ли трябваше да свърши всичко. И втората, куриозна е, това ли беше всичко. Не си представите последния миг на своя живот да решите, първото беше, оф, не трябваше да става така, а другото е, така ли, това ли беше всичко. Това е една ужасна рекапитулация в края на живота. Ние трябва да се готвим за този момент.
Знаете, че големите религии, философии в света, те подготвят човека за този преход от едно състояние към друго. И ако ние имаме много малко информация за следващото състояние, имаме информация достатъчна за това състояние и може да предотвратим това. Ние много добре знаем в нашия живот, че случайните успехи в живота ни са в пъти по-малко, отколкото не случайните ни победи над самите себе си и над обстоятелствата. Ако вие направите една малка рекапитулация на живота си, ще видите, че това е точно така. Напишете в една тук колона нещата, които случайно са станали в живота ви и са ви докарали до голямо щастие. И ако това е станало, на колко други хора това се случи? Ето давам такъв пример, леко отклонение. Една моя съученичка, студентка от един от университетите, който съм завършил, спечели 2,5 милиона евро от тотото. Актриса в Русенски театър. Това коренно и промени живота. И ако тя трябва да постави нещата, които е направила в живота си, и тези пари, които е спечелила, те биха натежали много, тъй като тя сега може да направи почти всичко, което желая с тази огромна инвестиция. Едновременно с това обаче, ако тя не беше на нейното си място и като актриса 40 години не е станала най-добрата актриса в Русенски театър, това е точно така, нейният живот ще бъде пуст. Представете си, на 60 години тя сега ще стане, да получи тия пари, какво ще направи с тях, освен да ги похарчи и да се разходи по света. И от нея няма и следа. А така тя все пак останава някаква следа. Коя е нейната мисия? Тя в парите ли е и в тези нови възможности или в всичко това, което тя е градила целия живот? С други думи, първият стълб на определението на мисията звучи така, аз го прочитам точно. Ние не сме функция и продължение на никого. А сами се създаваме, сами определяме своя живот с телесни действия, реч и ум. Това са трите ни оператора, казани най-грубо, разбира се, три категории. Телесните действия са най-важни, тъй като това, което правя, то остава. Речта, това е намерение за действие. Всичко това, което казвам в момента, може да бъде ваше намерение. Това, което сте записали, то пак е вид реч. То прилича на някакъв план, но все още не е приведен в действие. То е като обяснението в любов на една спирка, където двама емоционални младеши девойка се прегръщат за първи път и той казва тихо, обичам. От тук нататък започва до края на живота доказателство на тези думички. Две думички казва и от тук нататък трябва да доказвам цял живот това. Както казва Павел Матев, един голям български поет, не в първата целувка, а в седмата щастливо тържествува любовта. Така, това бяха телесните действия и реч. И на последно място е поставен ума. Ума е това, което може да развиваме наистина до края на живота си. Може да бъдем в много дълбока старост, може да бъдем приковани към инвалидния стол, като Стивън Хокинг, но неговият ум работеше безпогрешно до края на неговите дни. Показва, че ума е най-важният от всички. Това, което измисля, той е най-съществен. Аз мога и да го запиша. То може да остане и за другите. Аз може да не успея да го направя, както той не успя да направи много неща. Други хора правят това, което той казваше. Някои хора умират рано, оставят огромно наследство обаче. И това наследство след това ползва много други хора. Те работят за общото благо, но отвъд своя живот. Това е добре изпълнена мисия. Комбинацията между трите неща, ум отзад напред, действие и реч, дава онова, което ние можем да променяме всеки ден в нашия живот. Това е гаранция, че нашата мисия може да успее. Тъй като много хора се съмняват, аз може би не съм предопределен, това се случва с други хора, ти трябва да се бъдеш целуван от Господ, всеки е целуван от Господ. Щом се родил, щом се го поели две ръце и му е дадено да кърми, да се облича и да се кърми там и да се облича, и му е дадено някакво образование, всеки има възможности. Равен старт до всички нас. Вторият стълб е следното изречение. Действието, което ни води към добродетели,
е основен инструмент за промяна на нашата съдба. И е много важно да разберем какво означава добродетел. Това са полезни навици, които ме самоизграждат, така че аз ставам човек, който може да работи за общото благо. Ако аз чупя прозорци, това не е добродетел. Ако аз поставям прозорци, това е добродетел. Ако аз псувам хората на спирката, не е добродетел. Ако аз им казвам думи, които да ги окривяват и да кажат, ей, какъв човек срещнахме днес, две думи каза и всички се усмихнахме. Това нещо може да бъде наречено действие, което ни води към добродетели. Изграждането на добродетели е важно не само за нашите нас. Ако вие днес не сте си определили и фиксирали една малка добродетел, която да постигнете, денят е минал почти на празно. Вие сте извършили някакви действия и те са били като предните. Какво поставихте ново в този ден? Как използвахте тези 24 часа? Те няма как да се върнат втори път. Не може да си ги купите и на женски пазар. И това е основният инструмент за промяна на нашата съдба. Всеки ден добре е човек да си постави цел. Една добродетел, която да придобие. После ще видим как тези добродетели се нанизват в огърлицата, която води директно към нашата мисия. Номер 3 е изключително важно нещо, тъй като третият стълб ни подсказва, че ние трябва да се борим за самата истина, а не за концепцията, на която е добило за нея. Анализиране и откриване на лъжата в живота ни и замяната ни с истина. Трябва да видим кои неща са фалшиви в нашия живот. Кои наши действия са фалшиви. Кои наши оценки са фалшиви. Кога аз говоря фалшиво. Кога фалшиво правя комплименти на някого или кога фалшиво се държа зле с някого. Аз го обичам, но фалшиво се държа зле заради това, че искам нещо да променя в него. Имайте предвид, че добро с зло не се постига. Това е пълно отрицание. Има такава известна мисъл. Да говориш на слепия за светлината е безпредметно. И затова е добре човек да започне да анализира лека по лека всички тези неща, които са извор на лъжа в неговия живот. Единственият начин човек да не бъде уловен никога в лъжа е винаги да казва истината. И ако вие служените за истината, имате най-добрата съпруга или най-добрия съпруга в живота, защото истината е безполна. И четвъртият пилон, жалон, или темел, както да го наречем, на пътя към нашата мисия, е, съдбата ни може да бъде променена от нас днес, сега, в този живот. Ако човек е сигурен в това, той може да направи всичко, което пожелава. Може, ако е пътувал за Варна, да спре, да се обърне и да тръгне за съвсем друга посока, за Петрич, например. Ако открил, че всъщност там е неговия път. Представете си, кога ще стигнете до Петрич, ако се си ходите към Варна. Какъв оборот трябва да извъртите около цялата земя? По екватор е 44 000 км, на нашия паралел е 36 000 км. Трябва да извъртите 500 км, които са между Петрич и Варна. 600. Но да ги извадите и ще видите каква е сумата. Това е ужасно дълъг път, може да ни да стигне един човешки живот. Затова е добре човек тогава да спре и да каже да, аз искам да променя съдбата си. До тук тя е била такава. Обстоятелства, мама, тате, баба, чичо, мъж, жена, деца, всичко може да бъде причина. Изведнъж причините трябва да бъдат стопирани и аз да поема живота си в свои ръце. Тогава аз се устремявам директно към своята мисия, а не към други грешни посоки. Оттам взимаме разстоянието София-Варна. Може ли да тръгнете за Варна, като минете през Видин? Естествено, че може. Може да минете през Лом, през Оряхово, нали така като тъчем нагоре, Никопол, Русе, Тутракан, Силистра, Алфатар може да минете, а известно го рече. Там прилича на Алфатар,
филма. Но това ви отдалечава от пътя към Варна, ако Варна е вашата цел. Тоест всички тези неща, които аз самия си или ние самите си позволяваме, те ни отвличат от основната цел. А тя е най-важната. Тя е целта на нашето съществуване. Затова ни е даден живот. Да въплатим днес, сега, в този живот и всеки ден да въплощаваме това, което ни е дарила природата като качество. Те биват развивани, както бива развивана рудата, да се превърне в злато или платина. Само по руда никой няма да ни приеме. Естествено, че основният инструмент, с който ще работим в нашите разсъждения, това е нашия ум. Той е нематериален. Както се казва, нашият ум съдържа много неща. В него се съдържа и нашата душа, тъй като душата най-вероятно се определя, че е някъде тук, в тази зона, въпреки че душата също е нематериално нещо, но чрез ума ние разбираме и оценяваме душевните си наклонности и желания. Там са и чувствата, там е нашия разум, там са нашите инстинкти, там са нашите идеи, мечтите, нашия интелект. Тоест ума представлява един изключително гъвкав и много лесно дресируем инструмент, с който ние можем да постигнем всичко, което пожелаем. Ако аз си го помисля, ако аз го обмисля, осмисля, аз мога и да го направя. Всяко нещо, което имате, от водата, която сега надига момиченцето там, до панталонките на другото момиченце, то е създадено с ум. То не е случайно налято в шише. Това не е дъждовна вода, която случайно е влязла вътре. Просто няма да я пием, освен ако не сме в крайна нужда. С други думи, нашият ум е създател на всичко видимо около нас, което е направил човекът, който е ръкотворно. То е умотворно първо и след това ръкотворно. Нашия ум може да се развие до степен на пълно познание. Само ако се отстранят бушуващите в него мисли. И тогава реалността се огрежда като в езеро, което няма вятър. Единственият начин е ние да си фиксираме ума в едно единствено нещо. И днес темата е да го фиксираме в нашата мисия, в онази липса, която чувстваме в нашия живот, или мисията, или липсата, която, с която ще запълним огромно пространство, което липсва на останалите хора. Нашият ум може да постигне същината на битието ни и битието на другите. Знаете колко много хора са направили това и колко много хора са казали толкова важни мисли, че те могат да бъдат крилати за целия ни живот. Давам ви една такава мисъл, например. Николай Рьорих, световно известен художник и човек, който се занимава и с езотерика, най-добрия колорист в историята на живописта. Дълги години живее в Индия, всъщност последния период от живота си живее в Индия. Преди това е живял в Русия, после в Нью-Йорк, дълги години в Бразилия, къде ли не. И той казва една мисъл, която той твърди, че е чул от махатмите на Индия, които той ги е виждал в формата на енергия само. Дали може да вярваме на това или не, които са накрая в материалистически позиции и казват, да, това не може да съществува, човекът просто си е написал. Дали е така или не, мисълта е брилянтна. Ако ви попитат как да преминете през живота, отговорете. Като по струна над бездна. Внимателно, стремително и красиво. В тази мисъл се съдържа нещо и от това, което желаем да постигнем ние, нашата мисия. Струната над бездната, това е място, в което сме днес, а отсреща е нашата мисия. Има само един единствен път. Всичко вляво и вдясно е крачка в пропастта. Ако аз имам мисията и разбирателно своята мисия да бъда художник, ако аз съм лекар, адвокат и така нататък, това е да се нарича провален живот. Аз мога да съм работил за общото благо, но това означава, че съм работил като този компютър, който е забил цял живот гвозди. Той е направен за друг. Той не е направен за да забива гвозди. И постигайки същината на битието, ние трябва да определим какво е семето. От това семенце, вие знаете, израства най-голямото дърво на света. Наскоро бях в Америка и там видях дърво, което беше 134 метра високо.
на 2500 години, гигантска секвоя. И това дървче е по-старо от Александър Македонски, с извинение, и от Платон, който преди малко цитирах. Какво ли е видяло то? Представете си, че това гигантско дърво, на което 10 човека не могат да го хванат отдолу, то е почнало от едно семенце. Каква е неговата мисия? Мисията е да ни замисли. То продължава да съществува, да ни замисля. Всички отиват точно при него, защото той е най-старото. Там има и много други дървета, всички ходят, снимат се, но всички се снимат баш на това дърво. Аз си представям това дърво спокойно или някъде гордо със своята мисия. То продължава да доказва, че то съществува. Най-старото дърво е на 5800 години и се намира в Австралия, отново секвоя. Какво пък си мисли тая секвоя? И той е топорлак, нали, който е в Америка. Който е съвсем такова детенце в сравнение с другата секвоя. Тя е два пъти и нещо по-възрастно от него. Те всички са тръгнали от една семка. Каква е нашата семка? Ние трябва да определим. Нашия ум се развива само с една цел. Да служим и чрез това по най-добрия начин на себе си. Затова пътят на определяне на моята мисия отвън навътре винаги е бил по-правилен. Хората, които тръгват отвътре навън да определят своята мисия, те са хора, които малко или много все още са в плен на своето его. Тоест, когато отстраня егото, нещата стават много по-ясни. Аз трябва да се чувствам на първо място като инструмент. На мен ми е дадено това. На мен са ми дадени тези качества. Някой до сега ми е помагал да ги развивам. Тоест, аз съм длъжник. Аз не съм кредитор на света, а аз имам кредит към света. Защото всичко, което съм получил от стола под мен и дрехите, е произведено от друг. То е измислено от друг. И аз сега трябва да върна своя кредит. Ето това е началото на всяка една мисия. И сега идва момент за упражнение. Не знам дали сте подготвени за упражнение, но ще го направим. Независимо от резултата, никой после няма да чете, да се качи сега на масата като пионерче и да изрецитира какво е написал, информацията си остава за вас. Това си е вашия живот. Аз моя горе-долу съм го решил. Сега сте вие на ход. А най-вероятно и вие сте решили вашия живот. Но чрез това упражнение може пък да помогнете на другите. Това е целта на цялото упражнение. Може да напишете сега съвсем фриволно, с по една думичка, трите си най-големи мечти, които искате да се реализират до края на вашия живот. Три мечти, но с по една дума. Не много слово. Както е казал Буда, да говорим кратко, за да може съждението ви да завърши в тази епоха. Опитайте се с три думи да напишете най-големите си мечти. Вила в Перник, вече са три думи. Това са мечти, нужди и желания, които искам да постигна. Това са три дупки в мен, които искам да запълня. Като ги запълня, ставам като Йорданка Фандъкова. Улицата е запълнена, фурите минават спокойно. Тя асфалтира улицата, не знам дали сте виждали. Готови ли сте? Да. Мисля, че не е трудно. Това е елементарно. Това са неща, които са ви на върха на главата, както казват англичаните и американците. Сега, опитайте се да превърнете тези три думички в три крилати фрази. Те може да се казват и от някой друг, няма значение. Кои поговорки, сентенции, крилати фрази или кратки изречения най-добре отговарят на тези три ваши липси? Какво бихте си казвали, като видите или виждате някакъв друг човек и човекът казва, нямам пари, и ти му казваш нещо, с което да му помогнеш. Една сентенция. Например, не парите са важни, важна е любовта. Например.
нещо, с което да си отговорите. Неща, които да прикачите като етикет, като рекламен стикер на вашите три липси. А измисляме ли сентенцията да ползваме познаване? Може да ползвате ваша работа. Ние в момента ползваме всичко, което е създадено от други хора. Никой не си е шил, слава Богу, това, което е на него. Някой друг го измисля и го изложи. Само го ползваме. Да не говорим за телефоните. Колко би ни коствало да си измислим телефоните и си ги направим сами. С брадвата на село. Три мъдри мисли, които отговарят най-вече на тези три ваши липси. Което и вие първо в ума. Това не е домашно, а е просто упражнение. Почти ли сте готови? Колко време ви трябва? Не повече от 40 минути, че тогава трябва да спрем вече. Почти. Простички някакви. Разбирате, че всичко е работно. Това не е нещо, което ще ви промени генерално живота и ще ви закрият сметките в Сибанк, примерно. Фатално нещо няма. Готови ли сте? Може би ви затрудних малко, но не се намръщайте. Сега си прошепнете, но така на съвсем тих глас, шептейки, до времето направите, няма да чуете кой знае какво, си прошептете тези три изречения. Тихичко си ги кажете с глас. Това се нарича втвърдяване на желание. Или на идеята. Тя е заключена в крилатата фраза. Така, на коя вибрацията или на коя е най-интересна от тези мисли? Коя е така най-укриляваща? Коя най-много би ви разгорила желанието да правите нещо? Коя е най-хубавата, която успяхте да намерите? Само я подчертайте. Не е нужно да правите нещо друго. Подчертахте вече. Сега погледнете трите си желания. Кои от трите искате да изпълните сега? Е сега, ако се изпълни това желание, то ще опусти другите две. Ако то е изпълнено, много по-лесно ще достигне до другите две желания. И подчертайте това. Тези три желания, които бяха с по една думичка. Едно от трите, просто то е ключово. Отваря чекмеджето с златните прибори. И тъй като го заградихте, сега сравнете дали това нещо съвпадна. Крилатата мисъл с това, което съвпадна ли? Да. Има ли на хората, които не съвпадна? При теб не съвпадна. Каква, на кое би дала ти превес? На желанието или на крилатата мисъл? Крилатата мисъл беше случайност, другото беше не случайност. На кое би дала ти превес? На случайното или на не случайното? Искаш да говоря? Да, да кажи. Как мислиш ти? Без да ги казваш. Не е нужно да знаеш. На неслучайното би дала. Значи това е един разсъдителен подход, а не емоционален. Защото едното е емоционално, случайно, така е станало, както стават покупките по магазините. О, каква хубава рокличка! И другия, и каква китара. И отива да си вземе китарата. После си бие в китарата и там остава да й бърше пръха. Но в момента има ли ни пари за похарчване, може да е теглил и кредит. Има ли други хора, на които не съвпаднаха?
повечето случаи съвпадат. Но имайте предвид, че понякога човек се влюбва и в така наречените химери. Случайности. Случайно. И това е интересно, хубаво е, но в края на краищата, дали обмислено достатъчно или не, случайно хрумва. Някой път случайностите, както казахме с тази моя колежка Костадинка Шошева, се случи така, че тя спечели много пари. Но тя не случайно е пускала 40 години. Тото. Всеки ден. Там всеки път, когато има лотираж. И аз си викам, Коце, я провери така, колко пари си дал до сега, да не би да си ги платила вече на тоталитаризатор. Оказва се, че не е така. Дала е 60 хиляди, а изкарвала толкова. Така че не е така добър процент. Хубаво съотношение. Пожелавам го на всички вас. Така. И първата думичка, тази, която за вас беше най-важната, на голямата липса, опитайте се сега да напишете 5 действия, които ако ги направите, ще я постигнете. 5 действия. Прости. Продавам леката кола. Или женя се за Пенчо Славейков, сега сме точно в това читалище. Тоест някакви действия, 5 неща, които виждате като и реални стъпки. Ако ги направите тия неща, там сте при нея. Не е важно какво ви коства. Колко време изискват, колко струват, това не е важно. Просто в момента мечтаем. Това са 5 стъпки към една от моите мисли. Липсите, които аз усещам в себе си и които аз мога да запълня. Това би трябвало да не ви е трудно със сигурност. Защото вие знаете за какво става дума и знаете как стават тия неща. Това, ако е дете, доста се затрудни, защото няма опит. Но вие имате достатъчно голям опит в живота. Поне 5 трябва да напишете стъпала, ако са 6, не се притеснявайте, пишете и 6, но поне 5. Толкова беше толкова лесно, до сега сте го направили. Готови ли сте? Да. Ако искате още 25 секунди. Свобода. Братство и равенство. Егалите, фатерните, лигате. Сега стигнахме до точката на топенето. Тя се нарича трите неща, които ако знам и мога, ще реша и ще мина тия 5 неща. Е сега, много бързо ще стане. Кои са тези три неща, които, ако ги знам и мога, мога бързо да запълня тази липса? Познание и умение. Запишете ги, те се записват по една дума. Да знам френски, да карам рокови кънки и да правя задно салото напред във вода. Празен басейн. Кратко и ясно.
би трябвало да сте готови. Сега от тези три изберете това, което най-лесно ще усвоите. И го подчертайте. От тези три едното най-бързо ще ви се отдаде. Представете си, че имате за цел да се запознаете с някой известен артист. И ние написваме имена на три артисти. Казвам мъже, примерно, защото тук дамите са малко повече. Единият е брат Пит, другият е Никита Михалков, а другият е Деян Донков. Естествено, че Деян Донков е най-близко до нас. Той е его там в театъра, ще отиде отзад с едно цветенце. Добър ден, много ми харесвате вашата роля, толкова в настроение ще вземе цветето, ако не, ще ви потъпва по гърба и ще каже чао, чао. Но най-малкото ще се запознаете и се докоснете до него. Другите са малко по-далече и трябва да ги чакате да дойде холивудска или руска продукция в България. Така че едно подчертайте там, то е най-важно. И сега може да обобщим. Това е най-простата стратегия за определяне на липса в моя живот и начина по който да я запълня. Това нещо, което аз ви казвам в момента, то е на почти 3000-летие. Още тогава хората са знали как да го правят. То е комбинация от няколко вида познания от различни държави, но днес тази стратегия се ползва изключително удобно от хората, които се чудят кой път да хванат. Вижте колко неща трябваше да изприказваме, за да стигнем до това. Може ли да започнем с това упражнение? Да, разбира се. Но иначе, ако не бяхме казали предните думички, съзнанието няма да е така отворено. Представете си, че трябва да изсвирите нещо или да композирате нещо на пиано или на някакъв друг инструмент. По-добре е да се поразсвирите малко преди това, и едва след това започвате да композирате. За да се раздвижи емоционално, технически човека да види какво става дума. Следва да започнете да строите къща без план и без чертеж. Ето това е простият план за строене на къщата. Как може да реализирате другите две дупки или липси или мисии? Неща липсващи във вашия живот. По същия начин прилагате тази стратегия, обаче след реализацията на първата към другата. Принципът да чета 12 книги едновременно не е добър. Аз ще ги прочета, но какво ще остане от мен? В мен, от тях. Много малко. Така и с множеството дини под една мишница. Има много примери за това. Ако нямате време и нямате техника за съсредоточаване от едно, в друго, в трето, това е просто напразно упражнение. Ставате малко като линейка, която тича наляво, надясно, който е болен, това кога остана време за нас самите. И затова събирането в една точка със съсредоточаването, както лазера, това е един мъничък лъч, който обаче има изключителни способности. Той и оперира, той и разрушава. Когато се обърна към себе си и реша да видя кой съм аз, и коя съм аз, е добре да определя и сега напишете в вашите листчета кое е най-ценното ми лично качество. То е една думичка. Може да бъде доброта, отзивчивост, като личност, вие знаете. Ентусиазъм, работоспособност, нещо, което може да кажете с една думичка. Кое е качество номер едно? Кое е това качество, за което искате другите, като вие да кажат, той е човек, той е изключително коректен. Коректност е качество. Това е качество, с което искат да ви спрягат, което най-добре сте развили във вас. След това записвате вашето най-ценно професионално качество. Вие всички сте в някакви професии и вижте кое е то. Помислете си, ако не желаете да бъдете в тази професия, кое ще бъде най-ценното професионално качество в новата ви професия? Нещо, което ще пренесете от тази в другата. Това, че сте завършили нещо и сте работили нещо известно време, не означава, че ще го работите цял живот. Но кое е това, което вече сте усвоили и
сте придобили като професионално качество, което ще прехвърлите и на новото работно място. Следващият въпрос е да се опитате пак да определите най-силното ви качество във вашия дом и семейство. Кое е това, което държи дома и семейството? Кое е това, с което се славите във вашия дом и семейство, в най-малкото общество? Говорихме за линейка и тя мина. Как се материализират нещата, които вярват в тези неща. Следващото нещо, кое е най-голямото ви качество в начина ви на живот? Какво сте развили? Кое от начина ви на живот заслужава изключителна похвала? С това може да се гордеете. Аз живея природосъобразно. Или аз живея така, че не притискам никого в своя живот. Или аз живея така, че съм отдал живота си на другите, за помощ на другите. Или аз живея с по 90 стотинки на ден. Има различни формули. Всеки различни неща оценява себе си. Следващото е, кое е най-ценното във вашето здраве? В кое сте най-здрави? Къде усещате най-голяма сила в своето здраве? Имам здраво сърце или здрави крака или здрав бял дроб, може да бъде само органи на тялото. А може да бъде нещо свързано с начина на ползване на здравето. По здрав начин се храня или по здрав начин спортува или прави винаги оздравителни процедури и така нататък. Или се къпе през 5 минути. Може това да бъде за вас здраве. От ваша гледна точка. Следващото е финансовото ви състояние. Опитайте се да оцените кое е най-голямото ви качество в него. Например, имам 200 000 на страна. Или имам 3 къщи. Или супер пестелив съм. Каквото и да стане, нищо не може да ми изплаши. Или харча малко. Или имам едни бижута от баба и това ми е залога за всичко. Каквото решите. Кое е най-голямото качество? То винаги е в едно кратко изречение. Кое е хубавото на вашето финансово състояние в момента? Кое му е хубавото? То може да е незавидно, но има едно хубаво нещо. Да видим най-хубавото на това. И погледнем положително на това. Може да бъде, вече съм си върнал 2/3 от заемите. Е, това ме е хубавото. Така, следващия въпрос е, кое ви е най-хубавото в спортуването или във вашето физическо състояние. Значи здравето е едно, а спорта, кондицията на тялото ви, неща, които може да направите с тялото си, ето това е. Може да бъде и психиката, защото спорта и психиката е изключително важно. Ако разгледате там някакви мои автобиографии, ще ви речим 3 рекорда в книгата на Гинес, писани я над 40, които никой друг не е правил света. Просто не са били поместени в книгата на Гинес, признати се, че съм ги направил. Той има доказателство, затова има цяла процедура. И аз знам, че в спорта имам две качества. Едното е много голяма издръжливост, огромна издръжливост, и другото е страхотна психика. Нищо не може да ми разруши психиката. Ако трябва да извадя едно, слабна психика. Няма нещо, от което практически да се откажа, ако съм решил да го направя. Това е моето качество. Вие си имате ваши качества. Някой прави 800 лицеви опори и пее химна на Русия, докато го прави.
Следващото, в културата. Кое ви е най-голямото качество в областта на културата? Обичате да четете много книги, или обичате да ходите на театър, музика, опера, или гледате изложби, или винаги оценявате произведенията качествено, добре ги анализирате и така нататък. Нещо, което имате като качество в областта на културата. Правилна оценка или правилна преценка, или че потребявате много култура, или че преценявате културните хора около себе си, и това може да бъде. Достатъчно възможности има. Предпоследното е в духовните практики. Значи ние сме духовни същества. Всеки един практикува нещо. Дали ще ходи на църква, дали ще ходи на йога и ще пее някакви мантри, дали просто ще чете книги за духовността, всяка книга съдържа в себе си някакъв вид духовност и така нататък. Къде ви е най-голямата сила? Кое в духовните практики е най-качество? Някой път умеят да се съсредоточават, други да медитират. Или просто те са духовни хора. Или оценявате духовността на другите много лесно. Ето от този сорт неща. И последно, кое е най-голямото ви качество в общуването? Когато се срещнете с друг човек, кое е най-хубавото, което има във вас? Дори темерота има хубаво качество, че умея да мълчи. Аз съм играл темерота в един сериал. 20 серии играх темерота. И сега напишете с едно изречение, кратко, кое не искате да правите повече във вашия живот? Кое е обратното на вашата мисия? Ако мисията е бялото, кое е черното в живота? Кое, ако имахте сила и воля и условия, бихте прекратили веднага? А до тук се налага да го правите. Така, мисията може да бъде наречена и с друга думичка на български език, тъй като мисия не е българска дума. Тя се нарича цел или смисъл. Каква е целта на моя живот? Какъв е смисълът на моя живот? Това е основният философски въпрос. Имайте предвид, че има изключителен набор от отговори. Може би може да се напише една книга от 1000 страници, където да има само цитати. Цицерон мисли, че смисълът на живота е две точки. Буда мисли, че това е. Бай Печо мисли, че това е. Всеки един човек има своя дефиниция. Има обаче някои, които са доста близки до по-високото качество. Тоест, някои хора са достигнали до по-високо съждение, което повече, по-голяма маса от граждани на планетата се подписват под него и считат, че е много близко до истината това. И затова нашата идея е да видим каква е целта на моето съществуване от тук нататък. Това, което е било до тук, всичко е окей. Ние няма как да го върнем, нито може да го променим, ние може да мислим от тук нататък. Бихте ли могли да запишете сега в едно изречение каква цел виждате на оставащите ви дни? На всичко, което предстои пред вас. Да не казваме тежкото дума остава, а това, което предстои. Каква цел бихте си поставили? Какво искате да постигнете до края на живота си? Ние говорихме за три липси преди, но тук говорим за нещо по-генерално, по-голямо. С какво искате да ви запомнят?
този човек успя да направи това. Ето днес се срещах с един приятел, който качи Еверест преди 4 седмици. Той е само на 30 години и от човек, който ходи на фитнес, бодибилдинг, тича по стадионите, преди 2 години решава, искам да кача Еверест. Ето това беше една цел. Сега това не е целта на живота му, но това е една постигната цел. И някъде в аналите на изкачванията на Еверест пише неговото име, а в българските още повече. Тъй като това е деветия човек, който изкачи от този връх. Деветия българин. От които трима не са съдържани, той е от шестте върнати са. След това, освен думичката цел, употребих още една дума – смисъл. Думата смисъл има две части – смисъл. С мисъл. Бихте ли могли да определили какъв е смисъл на вашия живот в едно изречение? Което ви хубаво? Може да бъде цитат от някой по-умен от наш човек. Кое би осмислило вашия живот? Вижте колко по-лесно стои въпроса. Кое ако правите, кое ако се случи, дори ако се случи, защото вие може да го случите, ще осмисли напълно вашия живот. Няма да си кажете накрая, ох, не трябваше да става така, или това ли беше всичко. Спокойни ще бъдете в този момент, когато ще оценявате целия си житейски път. Отново ви повтарям, това, което се случва до сега, няма никакво значение. Тоест, той има значение само като опит. Може да го използвате само като трамплин, за да извършите това, което ви предстои. Кое ви придало неповторим смисъл на вашия живот и вие ще бъдете абсолютно спокойни, че живота ви е протекал по най-добрия начин. Опитайте се да го определите. Остане още съвсем мъничко. Знаете ли? Да. Не е лесно, но тук лесни неща няма. Не сме се събрали да правим лесни неща. Така, вижте как от една много голяма територия ние вече се концентрирахме и дойдохме до центъра, това се казва и концентрирани към център, дойдохме до центъра на цялото нещо. Какво всъщност аз искам да постигна? Сега, ако вие напишете след тези две важни думички, първата думичка беше каква е целта на моя живот, и втората какъв е смисълът, който искам да постигна, ако напишете как чрез това ще помогна на другите, ние сме изпълнили своята мисия днес поне. Напишете поне 5 неща, с които това като стане, вие бихте помогнали на други хора. Кои са тези 5 начина, чрез които ще помогнете, ако вие сте постигнали тази цел? Колкото и по-широк кръга, толкова по-голяма вашата мисия. Ако може да помогнете на целия свят, да спрете войните, да премахнете парите, да спрете изобщо насилието между хората, да спрете разрушаването на природата и да не спрете да преварате във всичко, ето ни 5 важни неща. Ако вашата цел и смисъл са близки до това, то мисията ви е изключително голяма. Тя е достойна. Мисията на Ганди е била само да освободи Индия. И той е успял. Без насилие. На Левски да освободи България. Жана Д'Арк същото е искала. Франция да освободи. Александър искал да го върне тъпкано на Персия.
Това е била началната му мисия. По-късно се оказва нещо друго. Той променя мисията си в хода на неговото пътуване. Успяхте ли да напишете пет неща? Може би, като говоря така паралелно, може и да ви пречи. Но пък се опитваме да сгъстим времето. Един от най-известните начини да преодолеем отрицанието, което има винаги в нас, е да го задраскаме отрицанието. И веднага ще направим едно такова упражнение. Отрицанието как се бележи в математиката? С знака минус. Приведете един минус. Сега, това е хоризонталното, това е човешкото. Всеки казва, ми то няма да стане. Сега вкарайте и божественото, отгоре надолу. Жът. Една линия. Задраскайте този минус и то стана плюс. Автоматично. Тоест тогава, когато духът на човека отслабне, той веднага изпадва в състояние на отрицание. Той веднага става плосък. Значи тези знаци не са измислени случайно. Символиката на знака, изобщо науката за знака, подсказва, че това значи да бъде равен на другите. Почна ли да казвам не, не може, не искам? Това е вид отрицание. Който каже да, аз вече ставам богоподобен. Ставам човек, който като Бога може да бъде творящ, любящ и всичко да му се отдаде. Ако вие забелязвате отрицанието, това е най-големия бич, холера, чума, спин, рак, който да убие вашата мисия. Ако вие се върнете назад в живота си, ще видите колко пъти вашето отрицание ви е довело до задъна на улица. Не, това не може да стане така, така. С не, нищо не е станало. Това е сигурно. Само с да, само напред и само нагоре. Това нещо, например, в теорията на будизма се нарича силата на бялото семе. Бяло нещо, което като покълне дава бяло дърво. Черното дърво е това, което ни затлачва. То дава и черни плодове. Вие със сигурност може да се сетите за други хора около вас, които постигат това, в които няма отрицание, които гледат положително на света. Хора, които успяват в своята мисия, които ясно са определили своите цели, определили са правилни средства, те мислят за общото благо, мислят за своя живот и за неговото предназначение. Това е следващият силен инструмент за вас. Събирайте с тези хора. Пишете. Съмишленици. Намиране на съмишленици. Съмишленик на пияницата е той, който ще си раздели ракията с него. И си говорят за мачовете, които малко или много тръгат. Нищо няма да остане от тези хора, освен едни любители на футбол и на ракията. Вие, надявам се, че не сте от тях. И най-вероятно за това сте тук. Тези, които са от другата страна, те в момента са пред телевизорите, включени в телевизора и той е включен в тях. Няма нищо лошо човек да бъде фен на някакъв отбор, да се интересува, да се вълнува, но не това да бъде основното му занимание. Тоест, събирайте се с хора, които са успешни и ползвайте техните успешни формули. Гледайте ги те колко са надъхани, как на тях им е ясно какво правят, как те обичат това, което правят. И прави това, което обича. Следващото нещо е да ползвате съветите на тези, които изцяло ви подкрепят. Има хора, които безрезервно ви подкрепят. Ползвайте техните съвети. Те може да са грешни, вие ги пресейте и вземете това, което не е грешно. Но имайте преди, че те са от към отбора на оптимистите, джаза на оптимистите. Някога имаше такава група в България, джаза на оптимистите. 60-те години, моето детство. Така че ползвайте джаза на оптимистите. Тези хора, с тях се събирайте. Странете от другите. Другите ви теглят надолу.
Предпоследното е добре човек да си посажда всеки ден решимост и воля. Решимост това е желанието да постигна нещо и си казвам, днес аз ще го постигна. И да няма отказване от това. Да няма днес точно пък, айде утре ще пробваме, знаете, че всяко на отлагане е умъртвяване. И думичката воля, знаете, че има думичката волен човек. Ако вие гледате на волята като на волност, тогава тя няма да бъде тегова за вас. Думата воля означава също и мое желание, моя воля. Аз съм решил така. Ако вие сте решили така, ето решимост и воля, тогава волята не е нещо трудно. Вие го правите просто. Знаете колко пъти в живота си сте почвали нещо с много голям ентусиазъм. И тогава волята почти не сте упражнявали. Тя се ражда сама, защото сте чувствали криле. На френски летя е воле. Тя е една обща персийско-персийска дума, която я има в най-различни проекции в всички европейски езици без суграфийската дума. Тоест свободата на волята усетете. Моя воля, аз съм решил така. И днес ще правя така. Всеки ден давайте, наливайте масло в огъня на волята и решимостта си, решение на нещо, имайте просто волята да го направите. И го чувствайте волята като свобода. И последното нещо е методично повишаване на самодисциплина. Самодисциплина означава дисциплина, която прилагам към себе си. Защото аз много добре искам да дисциплинирам децата, студентите, тези, които са ми подчинени. А кога ще подчиня себе си? Затова на колоната на Александър Македонски е написано в на границата между Индия и Непал, е написано аз, Александър, стигнах до тук и разбрах, че най-лесно е да победиш света, най-трудно е да победиш себе си. Това е перефразирано нещо от ведите, после го казва и Буда по друг начин. Той в своята среща с така наречените химнософисти, т.е. с браманите, разбира това и успява да го напише на една колона. Повишаването на самодисциплината е гаранция, че ние ще достигнем до нашите цели и ще постигнем това, което сме разбрали в нашия живот. Сега, ако си прегледате утре записките, не ги хвърлите просто е така и не увивайте баницата или хълмата в тях. Ако ги прегледате, ще видите, че има доста материал за размисъл. Нашето просто упражнение сега не означава, че трябва да го оставите просто така, защото сте изгубили час и половина от живота си. Verba volant, scripta manent. Думите отлитат, написаното остава. То остава само ако бъде прочетено, иначе ако си изгубите за забъргата. Така че вие може да използвате това и да подобрите по някакъв начин и вашия живот, и живота на вашите близки. Това беше целта на цялата ни среща. Най-добре е да си отговорите само на 5 въпроса на финала. В кое съм най-подготвен в момента? Когато оценявате на къде да поемете. Кое е онова, в което сте подготвени най-добре в момента? В кое от нещата, които искам да постигна, ще бъда компетентен най-бързо? Кое мога да организирам най-бързо? Кое от нещата, които съм замислил, тавана е най-висок, тавана на възможностите? Кое ще ми извиси най-много? И номер 5, което е най-важното, кое ми е най-на сърце? В българската поезия има
следния стих. Без воля стопан ставаш ли, но мъртво сърце студено. Каква идея? Идея не е добра, ако тя е без волята на самия човек. Без това да бъде най-на сърце за него. Когато си отговорите на тези въпроси, вие ще разберете дали тези неща, които написахте, са случайни или пък не сте оцелили точно десетката и така нататък. Самите вие ще темперирате своите желания, ще разберете коя е целта, какъв ще бъде смисъл. Целта и смисъл могат да бъдат променени още след 5 дена. Но първо постигнете тези, които сте написали, пък след това промените останалото. Толкова за днес. Въпроси имате ли? Може да светнете, Марио, извинявай, светни. Да, всичко налично. Да се видим при бяхме, че нещо мръкна. Което и да светнеш, не е грешка. Да, кажете, имате ли някакви въпроси? Че монологът беше твърдо дълъг. Много интересно. Да, но да не е бил отекчителен. Ай, може да беше интересно. Те въпроси сигурно последствия ще възникват, така че сигурно при друга среща, поне аз. На другите срещи ще говорим за другите неща. За други неща. Но сега може да зададете въпрос, освен това. Знаете, че ако вие си оставите имейла, няма да бъде използвано нищо друго, освен да получите информация. И може да получите моя имейл, а вие вече го имате, просто задайте си въпросите по имейла. Да не е по телефон, че телефонните разговори аз много ми ги обичам и гледам да са кратки. Имам и Фейсбук. Да, ползвам повече от социалните мрежи. Да. Как се отнасяте? Аз много не съм си благомислила, но сега някакси ми възниква. Когато е мисъл на Стив Джобс да свържеш точките? Някакси, нали, един човек може да се занимава с много различни неща и да бъде фрагментиран, но може би когато свържа точките в един път, става цялостен, пък някакси... Как се случва това? Да, в началото аз дадох пример с броеница, която има много вътре бисерчета на нея. Свързването на точките е точно това. Бисерчета пръснати на масата, никой не може да ги ползва по никакъв начин, само може да ги гледа и да се радва, като сергията с охридските бисери, например, като отидете в Охрид. Когато ги навържат, те вече стават на гердан или обица на ход, другия вариант. Свързването на точките, да, това е с други думи се казва. Трябва да свържа моето намерение, това, което аз искам да направя с общото благо. Ето моята мисия с другата мисия и просто казахме няколко точки, през които може да минете. Наистина, когато ги свържете и когато тръгнете напред, получавате това, което желаете. Това ще бъдат някакъв смисъл, някаква посока. А да разбира се, това, което ги свързва, това е целта, последното, което казваме, целта и смисъла на всичко. Какъв е смисъл на всичко? Защото може да се занимаваш с много неща, но ти ако ги осмислиш в една цел и посока, те ще бъдат значими по пътя. Да, това, което казах също за лазера, нали? Това е фокус. Малко енергия в една точка. И то. Да. Големите неща са всъщност малки, които обаче са били концентрирани и съсредоточени в едно място. Тоест има хора, които с много неща се занимават, но не са ги убедени някаква цел. Разбира се. Аз също се занимавам с много неща. Да. Старай се да ги обединявам се, доколко успея, ще кажат хората след мен. То тогава горе-долу се претеглят нещата по-трезво. А ние ги обединяваме, когато ние сме цялост. Да, разбира се. Няма как половинчато нещо да направи. Представи си един току-що ушит панталон и един панталон с много кръпки. Той изглежда като нещо за кърпено, но като махнем една кръпка от тук, тя отива на другото място, то пък на другото място заева и така. Това няма особен смисъл. Други въпроси? Така, в този филм не знам така някак си ми дойде по време, когато я слушах, за великата красота. Да. Така, беше много за мен
интересен, впечатляващ, нали, един човек, който през цялото време на тази възраст, толкова 60 колко или все едно на нашата възраст, да си даде оценка какво е постигнал. И той във видимия свят не беше постигнал много материализация, но той през цялото време търсеше да. Това дали е достатъчно в търсенето и всички други, които присъстваха, а те се идентифицираха с това, което бяха постигнали. Те бяха написали книга, бяха направили това или това. И всъщност, къде е истинското това, с какво се идентифицира и трябва ли човек с това, което е направил или е достатъчно да върви и да търси в някакъв път нещо, което някак си вътре. Тук има няколко гледни точки. Едни хора успяват да го направят в рамките на живота си и да ползват привилегиите на това. Други не успяват да го направят, но пък успяват да ни зададат достатъчно сериозен въпрос. Има такава мисъл на Буда, която ще е цитирана дословно. Тя е по-добре един правилно зададен въпрос, отколкото 100 съмнителни отговора. Така че ако ние сме задали един качествен въпрос, това е достатъчно, за да замислим поколения наред след нас. Дали това е наистина така? Други въпроси? Малко е тежка материята, но аз се опитах максимално популярно. Всяко тръгваме философски, етически, какви ли не варианти може да има, исторически. Но така, както се казва, да бъде за всеки. Много интересно. Къде да се напишем на лище някакво? Може да ми изпратите направо имейла си. Имейл във вашето? Да, и ме намерете във Фейсбук. Ти, когато аз не съм оставала имейл, имате ли ги като имейл? Аз съм изпращал винаги всички неща. Да, трябва да отново пак. Не, аз ги слагам в един файл общо и после изпращам окръжно на всички. И за следващата среща ви информирате също? Следващата е другия петък. А, така ли? Всеки петък от петък. Всеки петък от петък. Това много лесно се помни. Петък от петък. Ваши лице, печелите, самишлените. Радва се. Както разбирате, дарявам си времето, за да може хората да са по-смислени. Чудесно това. Добре. Аз имам един въпрос малко по-различен. Гледал съм разни семинари в YouTube. Съм чел разни книги на Брайан Трейс, на Тони Робинс, на Джордан Питърсън. И те правят, да, те наистина говорят, казват интересни неща. Имам един мой много близък приятел, който казва невероятни неща на семинарите, снима много малко хора. Как мога да помогна да има повече хора? Много неверни или верни? Какво неверни? Аз чух много неверни неща на семинарите. Много верни неща казват. Много верни. Тримата ли? Да. Не. Ваше приятел. Да, казва невероятни неща на семинарите, ще има много малко хора. На семинарите? Как може да му помогнеш? Да. Дали иска той да му бъде помогнат? Това е първият въпрос. Да. Ако той не иска, ако за него е окей така, просто няма нужда. Ако човека не иска да му бъде помогнат, то това е негов избор. Първо това трябва да го попиташ. Питаш човек, ако ти искаш ли там или девойко, не знам какъв е човек. Ти искаш ли да има повече хора на твоите семинари? Сигурно иска. Христос имал 12 ученика. Буда имал 84 хиляди. Хората са оставили един ученик. Морихе Рушиво остави два ученика. Годжо Широда и сина си.